Добър вечер, уважаеми зрители. В предизборното студио на ETV наш гост днес е независимият кандидат за кмет на община Хасково Николай Ставрев. Той е издигнат от инициативен комитет с председател архитект Янчо Апостолов. Кандидатурата му обаче е подкрепена от 5 политически формации: коалиция Продължаваме промяната Демократична България, коалиция БСП за България, коалиция България на регионите, политическа партия Български възход и политическа партия Ние идваме. Николай Ставрев е роден през 1970 година в Хасково, семеен е, има една дъщеря. Има магистърска степен по икономика и управление от Университета за национално и световно стопанство в София. Повече от 25 години работи като мениджър в световно известна чужда компания, базирана у нас. Бил е ръководител на търговски екип и е отговарял за различни райони в страната. Здравейте, господин Ставрев. Здравейте. Добре дошъл сте в нашето студио. Много благодаря. Кажете ми сега, как се случи това впечатляващо обединение около вашата кандидатура от 5 големи политически формации и от дясното, и от лявото пространство? Това, което мога да кажа, това беше в резултат на едни много сериозни усилия и преговори, тъй като все пак, само да кажа, над 7 са партиите и коалициите, събрахме леви и десни, защото в крайна сметка всички те оставиха настрани тяснопартийните си интереси и решихме всички заедно да работим за едно общо нещо, а то е за по-добро бъдеще на Хасково. Рядко се случва такава подкрепа. Може би тя е единствената на територията на България и аз вярвам, че с подкрепата на всички партии и коалиции, които стоят зад мен, както и всички жители на град Хасково с над 5000 подписа, които ме подкрепиха, ние ще се борим за едно по-добро бъдеще на Хасково и Хасково да бъде едно добро място за живеене. В крайна сметка всичко това аз не го приемам за даденост. За мен това е една огромна отговорност, защото аз трябва да оправдая първо доверието на всички хора, които ми се довериха и партии, и да оправдая преди всичко доверието на всички хасковли. Вашите опоненти говорят, че в момента сте безработен. Така ли е наистина? Аз съм на 53 години и имам над 32 години трудов стаж. Напуснах работа преди около 2 месеца и половина, за да се отдам на предизборната си кампания. Тъй като всичко започна още през месец март, в края на март, при една среща с един от моите приятели, които са в инициативния комитет и почетен гражданин на Хасково, ми предложи да се кандидатирам за кмет на Хасково, познавайки ме добре, познавайки моите качества, и аз реших да го обмисля. След като го обсъдих със семейството си, аз реших да влезна в надпреварата за кмет на град Хасково, тъй като мисля, че с моя опит от над 22 години като менеджер в компания от международен характер, управлявайки различни търговски екипи в различни региони в Централна и Южна България, управлявайки различни процеси и постигайки едни много високи резултати, аз мисля, че имам качествата да бъда кмет на град Хасково. Подкрепен, както казах, от всички тези партии и преди всичко подкрепен от жителите на община Хасково. Тоест решението да се кандидатирате е взето още на пролет, така ли? Тогава започнахме да сондираме, тъй като аз съм изключително организиран човек и за такава отговорност човек наистина трябва да се подготви добре. Няма как за седмица или 2 да се вземе такова отговорно решение. Липсата на нов воден цикъл, лошата инфраструктура, натоварения трафик, ниските доходи и напускането на младите хора са основните проблеми, които тормозят хасковли. Да, така е. За съжаление, проблемите, които са в Хасково, са страшно много в последните години. Но няма неразрешими проблеми.
Важното е един кмет да има желание, да има визия, да бъде почтен и да има един добър и работещ екип. Всеки от проблемите, които поставихте, може да бъде решен в съответните срокове. Някои могат да бъдат по-краткосрочни, а някои в по-дълъг период. Може за някои от тях да не стигне един мандат, но в крайна сметка хората да видят, че се работи по техните проблеми. За мен това е изключително важно. Ние да започнем да работим по тези проблеми. Това, което мога да добавя, е, че работейки по проблемите на хората, а не търсейки начини да правим нищо, както се е случило до момента, ще покаже на всички жители на град Хасково, че ние сме хората, които можем да направим промяната за града. Добре, ама кажете все пак, например, проблема с водния цикъл. Това така е най-сериозният в града ни. Как ще го решите този проблем? Повече от 15 години това е една тема, която се говори от различни кандидат-кметове и политици и така нататък, но за момента няма нищо направено. Нещата са изключително сериозни поради големите загуби по тръбите, което води до една по-скъпа вода и по-некачествена услуга. Ниско налягане, има цели квартали и дори населени места в близките села, които нямат вода или са на режим. Това не е допустимо. И аз мисля, че аз и моя екип на база мерките, които сме предприели във второ тримесечие на 2024, ако общината си свърши работата и входира готовите проекти за водния цикъл, ние можем да започнем по неговото изграждане. Трябва да бъдат осигурени средства преди това обаче. Средствата към момента са осигурени. Не са никак малко. Кажете, откъде са тези средства, колко са? Средствата са по европейски програми за опазване по ОПОС. И това, което мога да кажа, че в конкретика, може би, тъй като тези средства са около 103 милиона, те са за цялата Хасковска област, ние можем да ползваме около 50 милиона. А с трафика как ще решите проблема? С трафика като цяло има краткосрочни решения, има малко по-дългосрочни. Краткосрочните решения са да се направят няколко пробива. Мога да влезна и в детайли. Ние с моя екип сме изработили пътна карта на града изцяло за целия град с поне 3 нови кръгови движения, плюс кръстовища, извинявайте, плюс 5 или 6 пробива, в зависимост от времето, с което ще разполагаме, но в краткосрочен план това е, което можем да направим. Тоест, и само да добавя, ние можем да свържем с пътна връзка Бадема-Кенана и да изградим велоалей. Както знаете, ние в Хасково нямаме изградени велоалей. Това също ще спомогне и на майките с колички и с деца да могат съвсем спокойно от квартал Бадема да отиват в парк Кенана и да се разхождат децата на чист въздух. По същия начин ще направим 2 пробива, които от Орфей през квартал Куба ще се стига пак до Кенана и ще има изградени велоалей. Това е нещо, което за почти 20 години ние не сме видяли в Хасково. А не са ли много скъпи тези проекти? Честно казано, горе-долу ще излезнат около колкото е парка на Булаир. Тоест около 9-10 милиона. В крайна сметка това са жизненно важни неща, свързани с нашата пътна инфраструктура и те трябва да бъдат направени, защото трафика в момента е ужасен. Другото нещо, което е изключително важно и бих искал да спомена, е това, че около училищата, мога да спомена на първо четене Иван Рилски, Васил Левски, виждаме сутринта и след обяд, когато се прибират децата, колко ужасен е трафика и колко е опасно децата да пресичат между колите. За момента нищо не е направено, а в крайна сметка всички ние говорим, че децата са нашето бъдеще. И ние трябва наистина да направим така, че те да могат безопасно да ходят на училище и да се прибират. Това е другото важно нещо, което трябва да направим. А за младите хора? Как ще ги върнете в Хасково? За младите хора. Там
въпросът е доста по-обширен. За да върнем младите хора, ние трябва да създадем нови работни места. За да създадем нови работни места, ние трябва да привлечем инвеститори. Но трябва да привлечем инвеститори, свързани с производство. За да можем по този начин да си дигнем брутния вътрешен продукт. С търговия ние не можем да вдигнем брутния вътрешен продукт. На нас не трябва производство, и то много, и то в кратки срокове. Как можем да го постигнем това нещо? Много пъти и аз съм го казал и ще го кажа пак. Единствената ни сериозна възможност е да изградим една нова модерна индустриална зона на съществуващото летище в село Узунджово. Там при изграждането на една довеждаща инфраструктура и подготвяне на терените за инвеститори, общината качва всичко това, което е направила в сайт, с който да се рекламира. Трябва да е ясно, че ние в момента имаме конкуренти в лицето на всички общини около град Хасково. И ние трябва да предложим по-добри условия на нашите бъдещи инвеститори, за да могат те да влезнат и да работят тук при нас в Хасково и да осигуряват нови работни места. Това е един от начините ние да привлечем млади хора да работят в град Хасково. Другото нещо, което е ведомствени жилища. Ние последните години почти не сме изграждали такива ведомствени жилища. Говоря на територията на града. Ако ние изградим такива жилища, ползвайки европейски средства, национални програми и други средства, ние ще можем да предоставяме на млади семейства от региона възможност те да дойдат в град Хасково, защото не всеки има възможност да си купи жилище. А ние имаме нужда от тези хора. Така че общината трябва да работи, да привлича хората, като им предоставя едни удобни условия за живеене. По-високи доходи, те пък са свързани с По-високите доходи са свързани преди всичко с производството. В търговията виждате, че заплатите са ниски. Ако бъдете избран за кмет, кое е първото нещо, което ще направите за Хасково? Първото нещо, което ще направя за Хасково, ако бъда избран за кмет, е това, което споменах преди малко, да реша проблема с трафика и проблема с децата. Другото нещо, което ще направя, е да реша проблема с осветлението в града. Както и проблема с бездомните кучета. Третият проблем, който, тъй като вие казахте кое е първото нещо, но те са много нещата. Но има и нещо друго, което мисля, че е изключително важно, е да изградя един работещ екип, който да работи първо по европрограми, за да можем ние да започнем да усвояваме средства по европрограми. И второто нещо е да направя един целеви отдел, който да работи за привличане на инвеститори. Това са основните ми приоритети на първо време. Има много други задачи, но на първо време ние трябва да решим тези неща, които няма да ни струват много пари, но ще бъдат усетени по най-бързия начин от нашите жители. Какво е мнението ви в момента за общинската администрация? Добре ли работи тя? Това, което виждаме всички ние, че към момента общината работи в интереса на определени фирми и хора, т.е. обслужва частни и лични интереси преди всичко, а общината е структура, която трябва да работи преди всичко за гражданите на град Хасково, за жителите и за всички нас, тъй като това е нещото, което аз искам да променя. Искам една прозрачна, добре работеща община, която да се движи като една добре смазана машина. Кое от направеното до момента в Хасково оценявате като положително и кое като отрицателно не одобрявате? До момента това, което мога да кажа като положително, Хасково все пак е известен като градът на Богородица. Имаме и страхотна камбанария. И
почвам да се затруднявам. Какво друго мога да кажа? Да, имаме и асфалтирана наново улица. Това е булевард Раковски. Което обаче е плюс от една страна и минус, защото има много по-зле в инфраструктурно отношение улици в града, които трябваше приоритетно да бъдат оправени. Не мисля, че предизборно трябва да асфалтираме една и съща улица. Очаква се шарен общински съвет с участието на много политически формации и плаващо мнозинство. Ако станете кмет, как ще прокарвате политиката си? Както казахте и вие, аз съм подкрепен от много широка формация от партии и преди всичко аз очаквам подкрепата от всички тези партии да продължим да работим за доброто на Хасково. Същевременно аз съм изключително диалогичен човек и мисля, че бих могъл да работя с всички 41 съветници, когато става въпрос само единствено за доброто на Хасково. Мисля, че всеки един от тях ще ме подкрепи. Защо хората да гласуват за вас на 29 октомври? Време е вече всички ние хасковли да вземем нашето бъдеще в нашите си ръце. И да излезем на 29 и да гласуваме с бюлетина номер 69. Всеки има право да упражни правото си на глас. Благодаря ви, господин Ставрев, за това интервю. Така се разделяме, уважаеми зрители. Вие останете с програмата на ITV. От екипа ни хубава вечер. Купуването и продаването на гласове е престъпление.